втори епизод. Да, първи. Първи електрони, защото нещо в видеото много все пак. Да. Аре, Сега само да събера пясък. Аре, взимай си лодката. Добре, ама внимавай да не я счупиш. Защото при най-леки удари се чупат. Нереалистично са направени. не! Не се счупи. Прави ли се бъга? Сама къде? Да, знам. Криви си яко. В 1.8 не криви. What the fuck? Аре Аз бе! не летих! Какво? Аз не летях! Как така бе? На мен показва, че съм кикнат. За летене? Да. What the fuck? Това е най-бъгавия сървър. В тия лодки са егати тъпите. По-добре е да си караме в права линия. По-добре. Може ще има друга игра. Що? Така. Окей. Аз ще играя друга игра. What the fuck, кът левна. Изписа Чао Чао Ивайло 0604. What the fuck? Чао Чао. Ехо! Ко? Чувате ли ме? Сега. Аз ще играя на Сейнц. Но ще трябва да заглушиш. Заглуши! Добре. Ето както виждате, аз съм тук и ще снимаме днес на Stranded Drip. И ще ви покажа оцеляването ми. Ето така, тук съм оцелявал. Я да видим какво има ново в кораба. Е. Айде да е. Има дупка, през която може ли да се влезе. Какво има вътре? Намерихме дупка. Влязах, но... не може да влезем в кораба.
Сега ще ви покажа. Този кораб не знам как да стигне догоре. Има ли начин? Няма ли? Аз се махам тук. Сега ще ходим на нов остров. Добре, няма коли. Ако ме беше избутала. Но нищо, ще караме до там. Я да видим на колко храна съм. Мале, нищо. Сега да видим дали ще имам късмет да има нещо вътре. Добре. Първото нещо, което открихме, беше полка. Сега. Всичко съм огарил тук. Невероятно, има коли. Мисля това да бъде за първи епизод. Тира ми вода. Добре. Това беше за първи епизод. До скоро!